Продължаваме точно 8 минути, остава до 8 сутринта. Както можеше да предположим, интервюто на Люба Колезич с банкерът Цветан Василев, което ТВ7 излъчи миналата седмица в два поредни дни, предизвика буквално цунами от разнопосочни реакции. Днес ще видите така реакцията и на Люба Колезич, която вече е в студиото. Здравейте и добре дошли. Да видим, може би, малко букет от така... От реакции. От реакции. Мечтая да видя снимката, на която съм изобразена като балерина. Съм сигурна, че сме я подготвили за тази сутрин. Жалко. Добре, да видим. Нямам идея защо господин Цветан Василев продължава да твърди неща, които по никакъв начин не биха могли да бъдат доказуеми с факти и с документи. Аз не коментирам кой какво твърди, тъй като твърденията в крайна сметка трябва да влязат в съда и съда е този, който потвърждава такива твърдения. Не може Цветан Василев да ми е критерий изобщо. Те си знаят отношенията с Пеевски. Всички помним, че в един момент се опитваха да управляват държавата заедно. Само на твърдение някак си не мога да се доверя. Би трябвало да има факти, ако има такива, нека да ги изкара. 100% е вярно, но от парламентарна гледна точка нещата изглеждат още по-страшно. В момента ГЕРБ не приема важните си решения без подкрепата на депутатите от Движението за права и свободи. И истински се затруднявам да коментирам. Всъщност епитета е заслужен. Подобни идиотски твърдения. Ще кажа само, че е крайно време Цветан Василев да говори не само пред медиите, а пред българските следствени органи. Как си обясняват всички тези реакции, особено от страна Лютви Местан? Лютви Местан просто ме шашка, да ви кажа. Доколкото знам, той има диплома по право. И понеже много хора имат дипломи по право, и Делян Пеевски има диплома по право, без да е упражнил нито един ден професията си, въпреки твърденията на неговото CV, че е работил като следовател. Господин Местан говори за съд, говори за следствени органи. Няма да коментирам думата идиотско твърдение по отношение на думите, казани от Цветан Василев. Освен това, няма да се превръщам в адвокат на господин Василев. Много добре знам, че той е бил част от това статукво. Това беше казано много ясно в интервюто. Този човек, който преживява изключителен житейски удар, има право да направи своята равносметка. Той прави с доста горчивина. Той съобщава, че в българската среда не можеш да бъдеш, да останеш чист в българската политическа среда. Та към господин Местан и неговото елегантно определение за идиотски твърдения. Той е правист и трябва да знае, че Цветан Василев може да се изправи пред съда, само ако има внесен обвинителен акт от прокуратурата срещу него. Цветан Василев няма обвинителен акт. Той има постановление. Някой да знае какво пише в това постановление? Някой знае ли за какво всъщност го обвиняват господин Василев или искат да го обвинят? Аз не знам. И вие казват знаете? За източване на там 200 има ли такова престъпление в българските закони? Нямам представа за освен конкрет. Това, знаете ли колко пъти това, за което обвиняват в края на един процес, ако той въобще се състои, се променя до степен, че не можеш да познаеш първоначалното обвинение. Давам пример, мога да дам пример с Маргините и с кого ли? Не, мога да дам пример с другаря Теодор Живков, Бог да го прости. Помните, че процесът срещу него започна за държавна измяна, едва ли не завърши за раздаване на апартаменти и помощи. Срещу Цветан Василев няма внесен обвинителен акт. Това е невероятно. Като чета коментарите на господин Цацаров, на господин Бойко Борисов, направо падам, ви казвам. Как е възможно да се коментира, първо да се коментира, потом, ние не знаем, какво да кажем, ми няма факти. Господин Радан Кънев през рамо казва,
Ми те управляваха държавата с Делян Пески, сякаш, че господин Радан Кънев е спуснат тук от Марс. Минали. Той е бил тук, докато те са управлявали държавата. Политик. Казвал ли го е? Бил ли се е срещу това? Моделът кой? И идеята за модела кой възникна много по-късно по време на протестите. И след това аз не виждам всички тези хора да се сражават с модела кой. Те някакси се сговарят с него. Но коментарите са, коментарите са тип правя си оглушки. Забелязвате ли това? Освен, че повестници на господин Пеевски тече някаква много забавна пропаганда. Нали? Да ме сложат като балерина, казвате вие, пред Цветан Василев да танцувам. Вече дори нямам определение. Това е неандерталско поведение. Това не е журналистика, това ме разсмива дълбоко. Защото вече, когато човек се покърти, започва и да се смее. Това е пропаганда. Много елементарна, изключително старомодна. Това се шашкам аз. Наистина съм смаяна. Тези хора се едно, че живеят в 50-те години. Тук във Вестник Труд един коментатор, уважаван от мен възрастен човек, Илиев, който е кадрови офицер от Държавна сигурност, обаче пише политически коментари и профилира профили и политически профили. Той казва, че на интервюто на Цветан Василев имало несъответствие с обективните дадености в страната, с историческото време и особено с собствената личност. Всичко е вярно. А историческото време в страната не ви ли се вижда забавено? Не ви ли се вижда някакси вървящо назад? Има страшно несъответствие с света и с това, което става в света. Не ви ли се струва? Каква може да е целта на това, госпожо Полезич? Да си правиш оглушки означава това, че не искаш да говориш за важното в това интервю. Колегите от някои сайтове и медии се спряха главно на политическата пикантерия. Но всъщност най-важното в това интервю беше предупреждението, че ако бъдат разграбени останалите активи на Корпоративна и търговска банка, ще има големи поражения за икономиката в страната. Той призова със всичките му грехове да се мисли държавнически по въпроса. Той каза, че в банката има останали активи за 2 милиарда и нещо. И предупреди... И точно тези медии казаха, сега искат да ги откраднат и тях. Те медии казаха следното нещо. Той иска да открадне останалите 500 милиона. Това е хвърляне на прах в очите на хората. За мене беше важно това интервю да бъде излъчено. Заради теб, заради мен, заради колегите, заради обикновените хора, за да чуят предупреждението, че ако се позволи до разграбване на умишлено фалиралата по политическо-криминални причини, КТБ може да настъпи дефицит от 8-9%. Плюс факта, че на Първа инвестиционна банка беше дадена държавна помощ от близо 2 милиарда, плюс факта, че фондът за гарантиране на кредитите може да не си върне тези от държавата 3 милиарда. За да не го преразказвате, да го чуем и сега да, това по-добре. Може... Ама нека да го слушат хората като предупреждение. Нека да го чуят пак, точно айде. За това. Опустошенията след Корпоративна банка могат да се окажат като ситуацията в Германия след Втората световна война. Не искам да съм лош пророк. Не преувеличавате. И не преувеличавам, разбира се. Преди седмица излязоха статистики за бюджетния дефицит. Независимо от всичките свищовски опити на Владислав Горанов да залъгва Юростат, бюджетният дефицит е 3,8%. В момента? Така е. И той е все пак по официална статистика. А ако приемем за
за невъзвръщаеми държавната помощ към Първа инвестиционна банка, какво би се получило тогава? А ако не се върнат и средствата, които са предоставени на фонда за гарантиране на влоговете от държавния бюджет за изплащане на гарантираните депозити на корпоративна банка, знаете ли, че отиваме към 8-9% бюджетен дефицит? 8-9%? Точно така. И тогава нашата привидна финансова стабилност отива по дяволите. Та за това беше това интервю. Не и заради политическата пикантерия. Това, което казва Цветан Василев във втората част на интервюто, трябваше да разтърси тези хора. Защото някой колега, мисля Даниел Смилов, беше написал много смислен текст, нали, че на пръв поглед цялата тая политическа пикантерия прилича на сапунена опера. Но всъщност зад нея стоят изключително важни въпроси. Вярно ли е, че един прокурор може да бъде назначен с протекцията и с посочен от различни политически клики и кръгове. И така нататък. Нали? Вярно ли е, че еди кой се управлява от държавата? Това са важни въпроси. Но най-важният въпрос е, след опустошенията, наистина ли ние, редовите хора, които нямаме нищо общо с тази политическа каста, която се е самовъзприела за дворцова гарнитура, около някого и нещо, около някаква трапеза, наистина ли ние отново ще преживеем това, което преживяваха хората в Виденовата зима? Защото в същия този ден, в който ставаха коментарите за интервюто, Владислав Горанов, финансовия министър, нарича го Свищовски гений, аз го попитах после защо, защото е завършил Свищовския Академията, Свищовския университет по икономика, нали? Интересно. Същия този ден господин Горанов обеща до година дефицитът да е 2%. Слушайте, не стига, че ще се принудим да станем банкери всички, за да разбираме от банкови схеми. Ще се принудим да учим икономика, ако може не в Свищов, за да разберем как е възможно при официален в момента дефицит 3,8 до година, което е до година, след 3 месеца, той да е 2%. Откъде ще дойдат тези приходи? Откъде ще дойде този ръст? Какво се случва с българския бизнес? Нали го чуваме непрекъснато? Не го ли виждаме непрекъснато? От фондовете европейските ли само ще стане този ръст? Нали трябва да се връщат милиарди, както преди малко си казахме? Откъде ще се вземат тези милиарди? Така че, когато Цветан Василев, какъвто и да е той, не е изправен пред съда, защото не може да се изправи пред съда, защото небрежният господин Цацаров не му е връчил обвинителен акт, не праща следователи в Белград да го разпитат, въпреки че законът позволява това, онзи човек там седи арестуван, това под домашен арест, подписка от сръбското правосъдие, защото се води дело за това какво да се, какъв, за, по неговия случай. И те казват, Владислав Горанов казва, като някакъв хашлак, ми да взема да се дойде тук и договори за касовата дупка от 206 милиона. В КТБ. Съжалявам, господин Горанов, но вие говорите с езика на погромаджиите на КТБ. Защото американското списание Forbes публикува голям материал, четохте го, нали, с Цветан Василев. Forbes не е вестник Телеграф във всеки случай. И не струва 30 стотинки и словото му не струва 2 стотинки вътре. Forbes е сериозен, авторитетен, сериозния авторитет на медия, с която се съобразява световния бизнес. В този материал дупката от 206 милиона е опровергана с сарказъм и с квалификации, които би трябвало да накарат господин Горанов да се засрами. Защото такава дупка за пари, изнесени с кашони, чанти и така нататък, се разбра, че е част
от сценария и драматургията, нелепата, за съсипването на тая банка. Вместо да обяснят тук, тези дни, финансисти, икономисти, да седнат и да кажат, Цветан Василев не е прав, няма никаква опасност, стойте спокойно, да извадят цифри, да кажат данни. Пълно мълчание. Ето какво казва премиера Борисов, от което на мен ми настръхна косата. Аз, която бях титулувана ласкаво от медиите на Пеевски и всякакви други, като гербаджийка, подлога на ГЕРБ и не знам какви други глупости, само защото съм имала желанието и смелостта да отстоявам някакъв принцип. Не защото съм искала да се изчеткам на ГЕРБ, а защото са били предприети стъпки за борба с корупцията и престъпността в началото, които аз съм одобрявала. Сега господин Борисов казва пред храма Успение Богородично. Имам редкия шанс да си позволявам да не гледам телевизия. Той не бил гледал интервюто. Господин Цацаров също имал редкия шанс да си позволява да не гледа телевизия и той не бил гледал интервюто. Което не е вярно, разбира се. Аз не трябва да съм психоаналитик или профайлър, за да разбера кога човек е гледал нещо, пък се прави, че не го е гледал. Заболяло ги е. Но когато един премиер каже, имам редкия шанс да си позволявам да не гледам телевизия. Знаете ли какво значи това? Какво значи това според вас? Според теб какво значи, Диди? Не, кажете ви, аз... Това означава, че той не се бои от медиите. Че медиите са озъптени. Че медиите са опитомени. Че им е сложен намордник. Как бе, господин Борисов, успяхте? Аз, гербаджийската подлога, ви питам, как стана това? Да си позволите да не гледате телевизия, защото не ви е страх от медиите. Това е опасно. Това е опасно за всички нас. А господин Борисов стана господин Борисов чрез медиите. Аз много добре познавам израстването на този човек, защото съм го гледала. Гледала през медиите. Сега той се държи с тях като с любовници, които е изоставил. Това е страшно опасно положение. Освен това, господин Борисов казва, едни ме упрекват, че по време на управлението на предишното правителство сме работили така, че да сме в услуга на Цветан Василев, други сега казват, че не сме били. Е, нема смисъл от такива спорове. Нито дума за същественото. Обаче, все пак, подсъзнанието му подсказва нещо. Винаги има натиск върху борда. Върху валутния борд. Никой не го е питал за валутния борд. И за самата система. Затова държавата се намесва там, където има нужда с капитали, за да задържа системата спокойна. Това сме правили, това правим и сега. Някой да го е питал за валутния борд? И изказаха се експерти, според които изказването на Цветан Василев е насочено към това да бутне валутния борд и да намали задълженията си. Това имаше в един от дните след вашето интервю. И може би той е поне, че те, може би сайтове, но като не гледа телевизия. Не гледа телевизия, да. Обаче му дават. Възможно е. Поне за това са го осведомили. Нали? Възможно е. Но така или иначе, този коментар трябваше да бъде направен. И то сериозно. Съгласни ли сте с мен? Кажете, госпожо Колезич... Защо като ви питам, не казвате, бе, хора? Чакайте, мен нещо друго ми е много по-интересно. Ние сме колеги. Аз ви питам, искам да разговаряме. Искам вашето мнение. Да, не, искаме да разговаряме, да не е само монолог. Да. Чухте ли какво е казал Сотир Цацаров? Беше цитиран в 24 часа. Ще спре времето на интервютата за граница, в които се отправят определени обвинения. Ще дойде времето на обясненията тук в България в съда. Да. Е. Значи ще има скоро повдигнато обвинение. Това, за което ви казвате, да, че още не е факт. Да. Христо Бисеров осъден ли е? Нещо да знаете за Христо Бисеров. Имаме един зрител, който всяка сутрин пита, къде е Христо Бисеров? Къде изчезна Христо Бисеров? Къде отиде Христо Бисеров? А защо не е връчено обвинението на господин Василев? Нямат как да му го връчат.
нямат как да го направят. Нямат как да изпратят следователа в Белград. Знаете ли, моето усещане е, че тези хора тупкат топката. Всички защо до един. Защо да го правят? Какво печелят от това, според вас? Знаете ли какво печелят? Време. За да направят това, за което предупреждава, без да бъде чут или да може да бъде чут Цветан Василев. Ако тази апокалиптична картина, която Цветан Василев описва, наистина е така, с кой акъл, който и да е български политик, ще си позволи да срине държавата? Това е риторичен въпрос, Диана. Това означава да сложиш край наистина на политическото си бъдеще, ако ти си позволиш колко държавата да колко пъти беше сривана държавата за последните 25 години? Колко пъти? Тази държава е сривана много пъти. Именно. Не държавата, хората да са съсипвани. Аз мисля, че не може. Но мисля, че има залози за тези хора, които са много важни. Например, никой не ще да коментира документ, публикуван в българска медия. Наши политици, разследване за пране на пари в Лихтенщайн. Кои са тези наши политици? Зачеркната, затъмнени са имената. Виждаме, че са трима. Трима са, трима, да. Документа съществува. Искате, покажете го само на камерата. Да, ето, моля ви се. За да видят и зрителите. Значи, показан е документ. Имената са заличени, защото за сега очевидно са лична информация. Но така или иначе, тази информация съществува. Разследвани трима български политици за пране на пари в Лихтенщайн. Проверяват се техни сметки и произхода на космическите суми в тях. Защо господин Цацаров не се занимава с това? Защо непрекъснато се държи като човек, който омаловажава информация, която би трябвало да разтърси цялата държава? Защо тези хора наистина не се заемат да разследват случая КТБ с всички възможни средства, които законът им позволява, и господин Василев, за да знаем ние какво всъщност става? Някой знае ли всъщност какво става в КТБ? Цифрите знаят ли? Вие знаете ли? Аз не ги знам. Състоянието на балансите там, активите, знаят ли? Не. Финансовия министър говори за дупка от 206 милиона. Боже мой. Пак ще повторя, това е езикът на погромаджиите. Според мен ни хвърлят прах в очите. Господин Борисов може да си позволи да не гледа телевизии, защото телевизиите са окрутени. Тази сутрин прочитам в един от сайтовете, че е дадено нареждане на тайна сбирка в хотел Берлин да бъде спрян сигналът на TV7 и на News7 чрез изпълнителния директор на Viva.com Атанас Добрев, комуто е наредил владеещият не собственик на Viva.com Милен Велчев. Чувате ли, ние къде живеем изобщо? Аз имам чувството, че това е последното ми появяване по телевизиите за следващите не знам колко години. Не, че страдам от това. Въобще не страдам. Само да кажем, че тази публикация е в Rock News. Нашите колеги, ако таблета е вързан в момента и го виждат, могат и да покажат. Сега, ако трябва да сме честни, господин Огнян Стефанов беше, ако не се лъжим, на същата карикатура, да, също балерините на първа страница на Телеграф в петък. Вижте какво. Господин Огнян Стефанов е мой приятел, колега и партньор от много време. Знаете ли от колко време? Кажете ми. От когато беше пребит до смърт. Това е единственият журналист, пребиван до смърт, с чукове, до смърт и оцелял. И ние не застанахме до този човек. Аз обаче от тогава съм до този човек. И не смятам да се откажа от това журналистическо и човешко партньорство. Но той е наричан Ченгето, какъв беше? Академик. Не знам какво си. Знаете ли, когато излезе информацията, че той е бил явочна квартира академик, аз отидох в комисията по досиетата. Направих си този труд. Отидох и поисках тази папка на агент академик. Не агент, явочна квартира. И тя е празна. Тя е празна, хора. В нея има един картон без необходимите реквизити. Аз съм виждала с очите си състарени картони от това време да стоят в чекмеджето на един действащ момента депутат,
такива картони могат да се произвеждат и в момента. Кой действащ депутат? Няма да му кажа сега името. Той си го знае. Действащ депутат. Огнян Стефанов е офицер от българската армия. Той е завършил военно училище. Всеки, който познава нравите на държавна сигурност и правилата, знае, че офицер от армията не може да бъде вербуван в държавна сигурност. Въпреки това натякват агент академик, за да омалуважат това, което той казва. Но никой не казва за Лютви Местан, въпреки че папката му излезе и тя е такава. Агент Павел. Какво става, хора? Днеше казахте, че освен на това, което според вас е най-важното от това интервю, което казва Цветан Василев за бюджетния дефицит и за другите пикантери. Те обаче бяха наистина много сериозно цитирани от медиите. Говореше се за влиянието на господин Пеевски над министрите от кабинета и за още много други неща. Да видим още секунди от това интервю, да, за да коментираме после в детайли. При вашата ерудиция, която съм забелязала още при първите ни контакти, образованост, интелигентност. Как въобще се свързахте с фигура като Делян Пеевски? Защо? Защо беше необходимо това? Делян Пеевски в крайна сметка на един етап е бил едно необходимо зло. За вас? За мене. Защо? Ами защото така или иначе в бизнеса в България има обстоятелства, с които човек трябва да се съобразява. Пеевски се наложи лека по лека, не бива да подценяваме качествата на Пеевски. Пеевски може да е необразован, но Пеевски не е ни лук. Пеевски има своите качества и аз наистина съм се заблуждавал, че като човек, на когото аз съм помогнал много да се развие, той би трябвало да бъде лоялен и коректен към мен. Оказа се дълбока заблуда и аз се оказах един наивник на над средна възраст. Добре, тогава ми кажете, някой изпрати ли ви Пеевски или вие сам влязохте в този капан? Това, което ви питаме, кой създаде Пеевски? Нещата с Пеевски, разбира се, се развиваха в продължение на години. Много години. Да. Така че много са бащите на Пеевски и кажете. Аз имам своя дял и своя принос в неговото израстване, но освен мене, разбира се, като се започне от негово величество, мине се през Доган, стигне се, разбира се, през Борисов, Цветанов. И все пак, кое го направи толкова могъщ? Аз просто не мога да повярвам. Толкова много сфери в държавата зависят от тази фигура. Този сплотен екип от бащици, които изброих, на практика му дадоха възможност, а той се е възползвал по най-добрия начин. Естествено, предполагам, че разполагат с сериозна база данни от компромати, с която на практика да държат в подчинение тези, които им трябва. И добре, де, няма ли компромати за самите тях? Аз това не мога да... Предполагам, но взаимно се държат по някакъв начин. Тези хора, които са го лансирали, са част от онова задкулисие, за което ние всички говорим в България. Да отделим малко внимание на този колаж, който са подготвили колегите. Бащите на Пеевски. Бащиците. Да. Много е забавно, наистина хубав колаж. Обаче, всъщност, тази картина е ужасяваща. Пак ще се върна на думите на Даниел Смилов, на колегата от клуб Z, мисля. Да. Изглежда като сапунена опера, но не е. Защото в нея има върколашки елементи. Върколакът е митично същество, което много бързо взема различни образи. Днес един, след секунди вече е друг и освен това много кръвопийско положението. Има нещо странно в цялата тази история. Всички, които са засегнати от този разговор, мълчат и си правят оглушки, не гледат медии и въобще не се занимават с това, което е казано. Което показва, че това е истина. Което показва, че всички играят някакви роли, които ти не можеш да схванеш кога, кой каква роля играе.
тези, които до онзи ден бяха опозиция на Пеевски и се гордееха, че отият в Брюксел да казват, нали, че той е монополист върху медии и така нататък, днеска с него. Онези, които бяха опозиция на Борисов, днеска се прегръщат с него. Аз не мога да разбера какво се случва. Това е маскарад. Маскарада е най-опасното нещо, защото зад смяната на маските се готви нещо на нас, редовите хора. Бъдете сигурни в това. Както театъра с Волен Сидеров, нали? Вие това обсъдихте преди да вляза аз. Този спектакъл, с който ще си точим зъбите и лигите и не знам какво си още, не знам, 10 дни, всъщност ще ни отмества за пореден път от съществените разговори. Корумпирана ли е политическата система? Този забавен колаж продължава ли да съществува? Защото моделът кой беше на прицел по време на протестите, господин Борисов се беше ангажирал да се бори срещу политическата корупция. Права ли съм? Всяко става. След такова интервю, отговорните институции и хора, според мен, правят изявления и поемат публично ангажимент. Кмета на Рим онзи ден подаде оставка, млад готин пич, защото с общински пари черпил гостите си, моля ви се. Тука няма един премиер, един главен прокурор, министър да поемат ангажимент, да погледнат хората в очите и да кажат: това е лъжа, дайте факти. Не, всички се правят на убити. Госпожо Полезич, една минута имаме до финала. Интервюто, доколкото знаем, в суровия му вариант е цели 2 часа. Да. Има ли нещо, има ли бомба в останалото, което не беше показано? Диана, има интересни бонуси, така да се каже, към това интервю. Ще намеря начин да ги кача в интернет. Бомба няма. Някой беше написал от вестник Капитал, струва ми се, че жена го е писала, много женско писане, че не съм задавала особено остри въпроси на господин Василев. Все едно аз трябва да отида и да му забия два шамара и да му кажа: ти защо беше другар с Пеевски? Аз исках той да обясни коя е ситуацията и какво ни чака нас. Ожалвала съм се била, че съм била репресирана в Нова телевизия. Никога не се ожалвам. Но казвам, че всички сме застрашени. Защото тези реакции, всичките, са реакции като по време на хунта. И не преувеличавам. И да се говори, че ще се спира сигнал на една телевизия, след като в нея беше нахлула полиция. И всички да стоят и да гледат равнодушно това нещо, е страшно. Такова ще ни се стовари на главите, че просто ще трябва да ви обещая като Чърчил, но не съм Чърчил, кръв, пот и сълзи. Темата продължаваме и с Осман Октай, който ще ни гостува веднага след новините. Люба Колезич, благодарим ви за това участие. Новините, преди това обаче кратка пауза за реклама.